Ключът, който отключва затвореното ти сърце към любовта. Добър ден на всички! Днес ще си говорим за любовта, за изобилието в любовта, защото темата е толкова обширна, толкова търсена, толкова наболяла в голяма част от хората, независимо дали са сами в момента, независимо дали се чувстват самотни, независимо дали имат човек до себе си. Изобилието в любовта, мили хора, както всички от вас предполагам знаете, не е постоянно цветя и рози, нито пролетни цветя. Не е постоянно пърхащите пеперуди, които са били от началото на връзката ви. Ако въобще сте ги усещали, разбира се. Като всяка една друга област, ако ние търсим или усещаме изобилие в любовта, понеже темата ни днес е такава, е защото в нея трябва на първо място да има, като във всяка една друга област от живота ни, в която ние усещаме липса или пък усещаме спокойствие, е да има в нея стабилност, да има доверие, да има адекватна комуникация. Като казвам адекватна комуникация, да се изслушваме и съответно да си взимаме бележка от нещо, което човека до нас ни казва и има молба. Да имаме подкрепа, нещо, което все по-рядко го виждам. И всъщност това е основно, ако ние дали сме с правилния човек или не, да има една устойчивост в тези взаимоотношения, да има преодоляване на предизвикателствата в характерите, защото както моят любим ми казваше, в началото бехме Маргарита Михнева. Имаше така предизвикателства като всяка една връзка. Въпросът е, че за мен лично една връзка трябва наистина да се гради на преодоляване, на време и на устояване на това, че искаме да получим изобилие точно в тази област. Защото много хора, това, което осъзнавам и виждам, е, че искат човек от среща да се промени, в което няма нищо лошо, обаче те са си същите. Те самите продължават да си повтарят модел от майкини или от бащини линии, обаче искат човека за себе си, мъжът, жената, да бъде друг. Да стане друг, да ги обича повече. Ама как да стане, когато постоянно ние сочим с пръст човека от среща и не искаме да се променим? Това няма как да стане. Обаче част от вас, които ще гледате това видео, в момента сте във връзки. Но връзки, които отдавна са изпята песен, но продължават да бъдат в живота ви. И въпреки това знаете, че промяната ще започне от вас. Има много хора, които са с правилния човек и смятат, че не са. Има и много хора, които стоят във връзки, които там, за това, което ви разказах, какво означава изобилието, подкрепата, стабилността, устойчивостта, преодоляването на предизвикателствата, адекватната комуникация. Това го няма, обаче те стоят в тези връзки. Но не забравяйте, че промяната започва от вас. Не започва от някой друг. Щом в момента сте там, значи има нещо, което трябва да промените. Докато има съмнение, несигурност, някакси страх, ама той не е лош човек. Нищо, че не ме зачита като човек, мен самата или мен самият. Или сме във връзка с дама, която я чакаме да озрее, или господин да иска да предприеме някакви действия към нас. Дали ще предприемем някакви действия да станем официално семейство или пък не, това не е задължително, но хората сме различни. Или пък ще чакаме момичето или жената да реши случайно да изсветне отгоре някоя лампа, че иска точно с мен да ми роди наследници, да имаме семейство и да бъде наред. Да чакаме, да стоим и да дремем и да чакаме.
Или пък сме с човек, с който имаме деца и си казваме, ма как така? То аз не съм щастлива, обаче ще стоя там, защото в момента не може да се разделим. Или пък ние самите отдавна не сме имали отношения, комуникация, интимност, каквато и да е. Просто един обикновен смислен разговор. Обаче стоим там в тази връзка. И ето тук всички от вас, които в момента гледате това видео, задайте си въпроса, ако сте в такива отношения, останете сами със себе си, чуйте се, ако можете. Но тишината винаги дава отговори. Може да не е веднага. Задайте си въпроса, какво в момента ме задържа в тези отношения? Какво е? Признайте го пред себе си. Тук отново стигаме до това да признаем пред себе си, че ние имаме тема в любовта, че имаме предизвикателство там. Какво в момента ме задържа в тези отношения? Ако имате такива. Обаче не е цветущо. Няма изобилие там. Постоянно сте на контра. Постоянно нещо не се случва. Постоянно някой ви пили и ви мрънка. Постоянно някой не ви обръща внимание. Защо? Задайте си го този въпрос. Ако сте от хората, които пък нямате половинка, нямате любим или любима, отново си позволете да си признаете пред себе си, че искате да разберете защо в момента сте сами. Какво ми пречи? Отговорите са много прости. И така, за хората, които сте във връзка, която не виждате никаква промяна. Тук искам да обърна внимание за хората, които работят върху себе си. Тук сте хора осъзнати, надявам се все повече, че отговорността в живота ни зависи преди всичко от нашите мисли, чувства и дела. И предполагам, знаете, че трябва да спрете да сочите с пръст, за да разберете какво се случва. Но, разбира се, трябва и да започнете да поставяте граници. Но за да сте във връзка, в която нещо не върви, вие сте го привлякли този човек. Дали ще е кармично там отношения с карма, дали ще е нещо, което е свързано, че трябва да се научите като определен урок. Обикновено кармичните връзки, те хич не са леки, не са лесни, но има и такива, които просто ние трябва да израснем и да спрем да влагаме време, усилия, енергия в хора, които не си заслужават. И просто си задайте въпроса, който ви казах. Да не би, може би, да е чувството, че къде ще отидете сега, нямате в момента спестени средства, без една стотинка, защото много жени. Това е нещо, което ги спира, дори да имат деца, да поемат път към себе си, да поемат живота си в собствените си ръце, въпреки че знаят, че там от година е кауза пердута, няма никакво движение, няма никакво разбирателство. Или пък сте от хората, които си казвате, колко години отделих за тази връзка, откъде на къде ще се разделяме. Или пък, ако той се промени, това ми е любимото. Ако той се промени или тя се промени, както ви казах, лесно нещо, просто им просветвайте, стават други хора. Няма такова нещо. Един човек или се променя в момента, в който изразите молбата си към него, или му трябва време, но това време не е 15 години да чакаме. Не. Едно нещо в нашия живот не става ли с лекота, за което много се говори, но единици са тези, които живеят в нея. Едно нещо, независимо дали е в любовта, в работата, в кариерата, в здравето, в начина, по който се чувстваме, начина, по който изглеждаме, ако то не става с лекота, това са знаци, които ни показват, махни се оттам. Не ти е мястото там. А ние какво правим?
Чакай сега. Сляпата неделя да дойде и нещата да се променят. И тя да се промени, и той да се промени, и да станем, да си имаме такива някакви фантазии, илюзорни такива. И после се чудим защо оставаме с разочарования, с предателства и с всякакви такива неща, които много хора трупат в душата си. Или сте от хората, които чакате човека от среща да му просветни, както ви казах, да иска да създаде, да прояви желание да създаде с вас, да има бъдеще, развитие, да гледате в една посока. Много хора казват, вие трябва да гледате в една посока. Ма врага вкъщи. Да, много семейства са като врагове. И това рефлектира върху децата. Абсолютно е така. Много хора са израснали по този начин. И много хора обаче не си го признават. И създават една илюзия пред другите и си казват, на мен всичко ми е точно вкъщи, нямаме проблеми, нищо, че мъжа ми не се прибира до късно вечер. Или обратното. Или си намира работа, само и само да не се прибере. Или пък имате семейство и деца и си казват откъде на къде, сега не е момент. Сега тук по никакъв начин не искам да осъждам хората, които сте във връзки, хора, които търсите отговори и така нататък. Тук искам да ви кажа и да ви напомня, че едно нещо, което се повтаря, защото голяма част от хората имат опит. Нека да нямат опит с връзките. Голяма част, не всички, разбира се. Едно нещо, когато се повтаря, и се повтаря, и се повтаря, и се повтаря, дори да сте с правилния човек, то е същото. И така съм чувала, сега за какво да го оставам, че то другия пак ще му пера чорапите. То е същото. Нали? То е същото. Да бе, ама начинът, по който се чувстваш. Търсим навън. Спрете, хора, да търсите навън. Защото проблемът никога не е в отсрещната страна. Да, има моменти, в които ако ние сме винаги даваме от едната страна, стараем се да бъде на първо място душата и сърцето ни чисто към този човек. Ако той не е за нас, той ще си тръгне по един естествен начин. Ама сам. Да. Сам ще си тръгне. Обаче ако е за нас, той ще остане. И ще се бори за нас. И ще иска да вървим заедно, да вървим напред, да градим заедно. Всички хора сме чували за огледалата в нашия живот. Нали така? И като всяка една друга област, когато ние усещаме липса там, това е със сигурност, защото ние го свързваме с някакво минало събитие, с някакво минало вярване, което сме внедрили в себе си и в което стои болка, тежест и със сигурност се свързваме, пак ще кажа, с някаква негативна ситуация, която ни пречи и която ни е затворила да привличаме любов от човека до себе си, от децата си дори, защото най-близките хора са винаги около нас. И когато ние сме затворени за любовта във всичките й направления, постоянно ще чувстваме една липса. Постоянно ще търсим някой отвън да ни обича. И колкото и да ни обича, на нас никога няма да ни бъде достатъчно. В това съм убедена. Изпитано е. И когато това го осъзнаем, първото нещо е да си позволим да я получим. И веднага ви давам пример с такива вярвания, които те не са ваши, обаче са ви прехвърлени програми от рода или от духа, който работи чрез вас. Както в миналото видео ви споделих, 50% програмите са ни от семейството, 50% са програмите, които духът, който работи чрез нас, има и трябва да ги освободим съзнателно,
за да можем да му помогнем да си излезе на пъти и да привлече изобилието във всяка една област. Не само в тази, която ни липсва, а във всяка една област. Друга. Например, ако имате, тук говорим за любовта, да кажем, имате вярване, че вие не заслужавате любов. Вие не сте родени за любов. Това е свързано с някаква негативна ситуация в живота ви, в която са ви тотално, как да кажа, принизили. Нещо, което е много неприятно. Или пък, че в любовта трябва да бъде трудно. Или че пък всички мъже са еднакви. Или пък, че всички жени са еднакви. То по-скоро е за мъжете, но както и да е. Или че пък ако в семейството ми, в живота ми, мама е страдала в любовта, аз също ще страдам в любовта. Или пък по-добре да бъда в лоша връзка, отколкото да бъда сам или да бъда сама. Много хора са в такива връзки. Знаят, че там пенкилер, колимата суша, обаче стоят. Защото трябва да имат връзка, понеже мама, тате, баба, леля казва, сега е момента, трябва да имаш връзка, да си с някой и ти стоиш в отношения, в които нито има развитие, нито има нищо. Просто защото по-добре лоша връзка, отколкото самота. Само, че самотата, дори да си с някой, тя си е самота. Едно да си сам, друго да си самотен. Обаче, мили хора, голяма част от душите не могат да стигнат до тази дълбочина, до тази осъзнатост, да откриват сами в себе си тези тежести, болки. И точно за това преди няколко години, когато започна моя път, когато го поставих началото, аз знаех, че ще намеря начина, който да бъде много прост, много в същото време дълбок. Зная го, въпреки че тогава нямах абсолютно никаква представа на къде ще поема, по какъв път. Но просто знаех, че ще намеря начина, по който да помогна и да не е нужно да влизаме някъде, където не ни е мястото, да съпреживяваме отново болката, която някой от рода или ние самите сме преживели. Абсолютно не е нужно. Винаги стоя на мнението, че щом ние не си спомняме определени моменти от нашия живот или от нашите минали идвания, значи не ни е работата да ходим там самоцелно и самосиндикално. Всеки е свободен да прави каквото иска, разбира се. Но аз тогава си обещах, че ще намеря начина, който душата ми винаги е знала кой е той. И този инструмент е чрез Божественото Слово в индивидуална молитва, а наред с нея се дават и положителни утвърждения, благодарност и прошка при необходимост. Ако душата отсреща наистина се чувства много, много виновна за живота и за изборите, които е направила и нещо, което е прехвърлено, това е. И го казвам като човек, който беше там и нищо не му се получаваше. Нямаше област, която да ми върви. Но знаеш, че това ще го открия. Защото, как да кажа, българският дух, колкото и да се прави и да се прави на щур, на глух, на сляп и така нататък, той е свързан с молитвата. Той е свързан с вярата. И това е нещо, което винаги е спасявало човек. И се радвам, че живеем времена, в които дори чрез личностното развитие и духовното развитие ще включим и молитвата и утвържденията. Да обединим всички инструменти и средства в името на нашето спасение, защото всеки иска да бъде добре. Обаче ние сме тези, които трябва да протегнем ръка и да го поискаме, да го пожелаем. И ако в момента преминаваш през
твоята пустиня в любовта, независимо дали имаш човек до себе си, независимо дали нямаш човек до себе си, независимо дали си с правилния или пък си в кармична връзка, със сигурност там има нещо, което те държи и не ти позволява да получиш любовта, която заслужава всеки един от нас. Ако усещаш, че е дошло времето да спреш да се луташ, аз съм тук, за да ти помогна. И, както вече знаете, не съм от хората, които давам магични хапчета, давам срокове и така нататък. От хората съм, които ви връщам към източника и към извора, към себе си, към вашата вътрешна истина. И ако припознаваш това като твой път, пиши ми в коментар любов, или пък ако се чувстваш така неудобно, може да ми напишеш на лично съобщение любов и лично ще проверя за теб кои са причините, кои са вярванията, които в момента ти пречат да привлечеш любовта, да усетиш от човека до себе си. Защото вярвам, че много хора сте с правилния човек. Или пък как да кажа, дори да сте с неправилен човек, да седнете като бели хора на масата, да се разберете и да се разделите с едно уважение, което за мен е много ценно и важно в едни нормални отношения. Просто да я усетите, за да може тези неща да спрат да ви държат в капана на миналото. Защото наистина никак не е хубаво и готино постоянно да има сенки, които ти пречат и които ти... Част от хората си мислят, че са излекували, ама не точно. Това го казвам за хора, които също са работили върху себе си и идват с казуси и си казват, ама аз тук дадох съответните време, енергия, ресурси и не се получи. Не се получава много често, защото голяма част от хората, които помагат, изключват Бога. А това е най-голямото мерило за нашия успех. А за тези от вас, които усещате порив за по-дълбока и споделена работа, оставям линк в коментар за повече информация за работата с мен. Имайте благословен ден и не забравяйте, че най-големите чудеса се случват с най-простите неща, инструменти, ресурси, осъзнавания. Когато произлизат от чистотата на съзнанието и Божественото Слово, което трансформира отвътре навън. И да, подходът ми е простичък, но е смел, защото връща фокуса към вярата. В този свят на прагматичност и на прави това и това и това, за да получиш съответните резултати, моят фокус е към вярата и знам, че ще се срещнем с хора, които търсят истинска дълбочина и истинска трансформация, а не просто кръпки на душата.